Този клип най-вероятно ще го кръста проблем. Какъв е проблема ми? Колата е много мръсна. Ама много мръсна и тигриците не искат да влизат в нея. Ява в Peugeot. Ява, ма. Мацо. Ява. Ява, ява. Влез, бе. Ама то нормално, аз се бех паркирал под едни дърва с щъркели отгоре и тези щъркели ми осраха колата. Осрана е отпред, осрана е на стъклото. И имайте преди, това е след дъжд. И то доста силен дъжд, който малко я изми. Най-голямата птица даже ми осра и страничното огледало. Тавана ми е осрана на три места и явно при силните удари лайната са се разплесквали като бомба из цялата кола. Като цяло има щети навсякъде. Даже ме е страх да се допра до нея. Бях я паркирал под едно дърво с щъркели над него, за да мога да спеста от синя зона. И това се окажа грешка, защото много ми осраха колата, ама много. Така че в този клип ще инвестирам. Подготвил съм си 4 лева. За да мога да имам 7 минути да измия мръсотията от колата и хиените отново да започнат да влизат в нея. Също така и така имаше коментари, че клиповете са прекалено еднообразни. Така че това е нещо различно. И ако може да харесате клипа, ще съм много благодарен, защото хората наоколо ме гледат и ще чудят какво правя. Преди да започна да мия колата обаче, ще трябва да сложа работното облекло. От Above the Rest са ми пратили някакви неща, така че се взема да ги облека. Започваме с боксерки. Ама айде, няма да ги обличам тук, че нещо май ще се стане проблем. Така че си облича само една тениска. Имаме тениски, потници, панталончета, има още боксерки вътре, ама както и да е, започвам да мия, че наистина ме гледат странно. Така че за тези от вас, които искат да ме подкрепят след такава инвестиция от 4 лева и то даже повече, защото нямах дволевки и се наложи да отида до билата, да си разваля парите и си купих банани за 1,50 лв. Сега слагаме 4 лева. Тези от вас, които ще започват зала и им трябват хранителни добавки с научна обосновка за себе си, Proof Nutrition е българска марка. Протеините им се разтварят много добре, имат много добър вкус. Силно ги препоръчвам и наистина мисля това, което казвам. А тези от вас, които си търсят нещо за преди тренировка, Citrulline Malata е моята любима добавка. Това нещо ще вкара малко повече кръв в вашите мускули и ще ги подуе. Ще намерите цинк, магнезий, ашваганда, добавки, които ще помогнат за оптималното функциониране на вашето тяло. Включил съм на мулти измиване и имам общо 7 минути да мия. Първо ще махна лайната, защото специално за тях съм дошъл тук. Просто не може да имате мръсна кола и да каните вътре момичета. Тук отпадъците наистина са много трудни за махане, защото щъркела е избрал много неподходящо място да свърши работата. Също силната струя може да ви ожули капаците, така че много внимайте как да ги миете. Лошото е, че махнахме грубото само от едната страна, а то ми пусна препарат. Сега за какво ми е този препарат? Аз исках да махам грубото. Може да се наложи да бутна още 2 лева между другото, така че много бих бил благодарен, ако си купите нещо от Above the Rest. Ама както и да е, аз обикновено опитвам да държа колата си чиста, особено отвътре. Мисля, че да е чиста отвътре е по-важно, отколкото да е чиста отвън. Всъщност важно е да е чиста отвън на първа среща, защото по този начин ви представя. Не просто пред мацките, а и пред обществото. Аз да ви кажа, тук мога да измия и себе си. Свършихме работа, колата блесна. Доволен съм, много съм доволен. Малко се изпотих докато я мия, а сега наистина възнамерявам да сложа едни боксерки на Above the Rest обаче. И като цяло да се преоблека. Не просто защото ще ходя на фитнес, ами защото с тази чиста количка, мацките ще ми се нахвърлят, а не ми харесват боксерките, с които съм в момента. И собственика на автомивката ме гледа. Айде се въздържа още да слагам боксерките. Значи това да ти изпратят дрешки е най-хубавото нещо. Наистина новото облекло те радва. Сложихме една хубава тенисчица и вече външния вид малко се попромени. Станахме по-убави. А сега е време да си тръгвам, защото ще ми се скарат. Даже и себе си не мога да измия. Ей, този потник между другото е наистина много готин. Е, сега за топлите дни проветрив е. Аз много мразя като се пота и тениските ми стават на нищо, така че си го мавам с потници. То просто е скандално колко се пота. Аз не познавам човек, който да се поти повече от мене. Вярно е, че не съм си заредил фреон в климатика и колата не духа студено, ама то това потене е скандално. Все едно съм в сауна и на ден пия поне по 4 литра вода. Като минимум. 2 шишета литър и половина не ми стигат. Ама въобще. Та да се върнем на автомобил, че последно време не знам какво се е случвало тук. В смисъл, не само аз съм превключвал скоростите, ама е това се изкърти. В смисъл, аз си го държа тук като сувенирче, нали, това е от скоростния лост, ама явно определено трябва да се кротна малко. И както казах, отдева една, която трябва да е чиста не само отвън, трябва да е чиста и отвътре. В момента моите стелки имат малко нужда от измиване, ама в случая ще го прежаля. За аромата в колата обаче съм се постарал, това е парфюмче от Best Auto. Винаги гледам да пръсна по малко.
пръскам и себе си, защото аромата наистина е така привлекателен. То затова в Peugeot-то има толкова женски косми. То даже като мирише на хубаво и на човек му е приятно да седи вътре. Така че хората където карат мините си колите. И аз между другото това Peugeot наистина възнамерявам да го продам. Не че е лоша кола. Колата е много хубава, наистина е много хубава. Върши ми идеална работа, практична е в града, харчи малко, обаче кача се на магистралата или ми се наложи да изпревара някой. И когато отсечката е по-малка, колата няма достатъчно мощност, за да мога да направя едно изпреварване бързо. Аз трябва да я настъпа до дупка и да чакам да набере. И също на магистралата е доста шумна. Просто трябва ми малко повече мощност и малко повече комфорт. И буквално депресирано се чуда как да успея да изкарам достатъчно пари, че да си купа това, дето искам. Нали аз съм наясно, че не мога да си купа Bentley, ама аз коли под 20 бона не гледам. И също не купувам на лизинг, а купувам в брой. Защото съм на мнение, че ако искаш да си купиш хубава кола, да кажем от около 20 000, защото аз в момента гледам колите на тези цени, макар че нямам парите, но дори да имах, хем не е умно да дам 20-те си бона за кола и после да остана с нищо, а и хем не е умно, ако имам, да кажем, 5 до 10 бона, да ги дам тия пари за лизинг и после да ми е стрес как ще си изплащам лизинга, ако изведнъж работата намалее и дохода ми намалее. Пък да ви кажа честно, колите под 10 бона в България поне са каруци. Това е моето мнение и не мога да ме разубедите, не мога да си купите една кола на между 15 и 20 години, която е на над 200 000 км и да й имате доверие. Аз лично имам доверие на по-новите коли, иначе всеки мога да си купи една S-класа от 2001-2002 година, нали, луксозна кола, тихичка кола, ама за 20 години това нещо какво ли не е преживяло. Например, аз Peugeot-то го купих на 10 години, добре да мама го купи. И аз съм втория собственик на този автомобил и колата беше купена на няма и 70 000 км. И да си довърша от преди малко, сигурно много хора ще кажат и ще му плюят в коментарите. Ще кажат, новите коли за нищо не стават, постоянно се развалят, къде си тръгнал с такива работи, вземи си една 20 годишна бричка, харчи малко, не се разваля, а и да се развали, частите са евтини. До някъде това е така. Наистина колите от 90-те някъде и началото на 2000-та трудно се развалят, защото просто няма какво да им се развали. И масово младежите или ги тунинговат, слагат им брони, да ги правят да изглеждат по-добре. Нали, купил си печагата Golf 4 за 2000 лева и бутнал още 2000 в тунинг. Но да кажем точно за Golf 4-ката. Кола, която всичко е евтино и не се разваля. Не е като новите да има техника, това ти светне, онова ти светне, гори масло, гори такова, гори онакова. Една стара кола, ако се замислите. Да, направена е здрава, няма какво да й се счупи. Но частите с времето се износват. Например, ако Peugeot-то беше на 200 000 км, аз нямаше да му имам доверие да вдигна магистрална скорост. Просто защото не бих бил сигурен до каква степен са му износени частите. От друга страна и безопасност. Колите след около 2005-2006 година, вече повечето имат 5 звезди за безопасност. Предни ербези, задни ербези, ербези навсякъде. Системи за сигурност. Наскоро бях на центъра и видях как една кола, мисля, че беше Infiniti, спаси човешки живот. Некъв с колело просто си изскочи пред колата, шофьора нямаше какво да направи. Системата за сигурност на колата засече пешеходеца преди шофьора, колездача. И в този момент аз си казах, моята цел е да взема кола, която да следи пешеходци и колездаци, да има всички нужни системи за сигурност, които се слагат в модерните коли. И тъй като аз съм влизал в нови коли, не просто нови коли от висок клас, като BMW 5-та серия, Mercedes и такива неща. Говорим са по-достъпните нови коли. Те пак имат подобрения. Поведение на път просто са апгрейд. И в края на деня колкото по-хубава кола имате, толкова по-хубава жена ще имате. Добре да може би. Така че от това видео поуката е чистете си колите, за да може да е приятно на вас и пътниците ви вътре в тях. И гледайте да намерите начин да изкарвате повече пари, за да си купите хубава луксозна кола на малко километри. Ай чао! Значи ако някоя птица пак мина сере колата, ще я намеря и ще я бутна във фурната.